Здравейте хора! Днес ще снимаме на Майнкрафт. Ще ви покажа как да построите портал към ада. За целта ще са ви нужни едно купче, наречено обсидан. Ето го, и запалка. Правите съжалявам, ще го направя тук. Слагате ето така 3 и не 4 и 5 нагоре. 1, 2, 3, 4. После отново от тази страна готово. И после взимате запалката и го палите. Ето го, и после влизате в... Трябва да ви изпише сваляне на терен. След като свали терена на Майнкрафт, нали, и ви телепортира в ада. Чакайте малко. Ето. Виждате, всичко е много плавно. После можете да се върнете обратно чрез този портал, но ако го унищожите, няма да върнете. Но лесно е да го направите, ето отново. И ето, отново. Слагаме терен. Изчаквате да свали и ако не искате да се нещо така, да не използвате. Или пък може да ви седи и да строите неща в ада. И такива неща. Това беше от мен, хора. Надявам се да съм ви помогнал. Ще се видим в другия епизод, когато ще видите как да отидете в рая. Довиждане!